Днес ги откриваме изложбата, която е от основателите на художници Вълчик Любов. Това се случи преди 18 години и тук са Петър Савов, който за съжаление не е между нас с картините си, е тук в изложбата, Дарина Янева, Силви Басева и Моя Милос. Това е едно различно издание на пленера на художници Вълчик Любов, среща на Европейски уредка, което се надяваме да бъде с така резултати, които да са впечатляващи, както и всяка година, и в фонда на галерията, и в фонда на колекцията на Двореца да постъпят новите творби, които очакваме с нетърпение да бъдат инспирирани от прекрасния град, място и всичко това да накара колегите да бъдат себе си, да бъдат извън ателието свободни, да изразят това, което ги вълнува, това, което е част от тяхната работа в различна среда. Темата на пленера е трансформации в пейзажа тази година, тъй като всяка година, както се знае, е традиция да има тема, под която да се работи. Всяка една година, когато разлистим историята на фестивала, виждаме, че има различен дух, различни впечатления, които остават, различен начин на поднасене на авторските резултати, и за нас това е велико удоволствие. Както за публиката, така и за всички, които участват в това събитие. Пленерът ще приключи на 23-ти и лятото, през месец август, ще бъде показана колекцията в художествена галерия Вълчик, когато ще бъдат представени и нарисуваните творби, ще бъде направена по-голямата изложба, на която от сега каниме всички, които имат желание да изследят развитието на тази случка в годините, която, ако си спомняте, беше за кратко и летен фестивал. Но всичкото това действо не би се случило без подкрепата на община Вълчик, двореца и екипа на художници Вълчик Любов. Така че нека да бъдем щастливи, че това нещо го има, нека да бъдем радостни, че то все още е част от нас, част от града, част от двореца, радва и дава идеи, дава сила на авторите да изразят себе си и да оставят своите документи от времето тук. Художници Вълчик Любов е една обобщаваща триада. Среща на европейски морета, защото европейските морета са в нас. Ние сме част от тях. И като погледне човек хоризонта, той е еднакъв навсякъде по света. През всички морета недостижим и различно красив, когато се опиташ да го докоснеш, защото не можеш. И от високото тук, или от ниското облаче, ти можеш да бъдеш част от тази завладяваща линия. Нека да има, нека да ги има нас, нека да пожелая успех на всички, които се включиха тая година. И ако е рекал Господ, защото без Неговата подкрепа също това не би станало и благословие, да бъдем щастливи, да го изживяваме още дълги години. Тази вечер представих презентацията на тема художници, рисуващи Вълчик, морския град като източник на вдъхновение за художниците през 20 век. В своята презентация правя едно изследване в рамките на няколко страници на всички художници, които са минали през Белия град, вдъхновили се от него и са го използвали като тема за творчеството си. Някои от тях са създали истински шедьоври, а други тук са освободили своята живопис, почувствали са се професионалисти, научили са се на много неща. Оказва се, че Вълчик е един от най-рисуваните български градове, нещо, в което се убедих при провеждане на изследването за своята докторантура, посветена на архитектурния пейзаж в българската живопис.
наистина наред с София, Търново, Пловдив и Созопол, Балчик се нарежда сред едно от най-привлекателните места в нашата страна. То е уникално съчетание между градска архитектура в различни стилове, от ориенталски до модерни, и природни феномени, като белите скали и града, който е разположен живописно по стръмните склонове и по баирите. Това съчетание, заедно с морето, което присъства в пейзажа, е много вдъхновяващо за творците. В него те намират многообразие от настроения, от емоции, много материал, който могат да разработват, да търсят в него, да си поставят творчески задачи и да се чувстват наистина ангажирани, мислейки за живописта и за крайния резултат. По някакъв начин Балчик до ден днешен остава като една вечна тема в нашата живопис. Проследявайки от началото на 20 век до ден днешен присъствието му в българската пейзажна живопис, ние установяваме, че това е една голяма тема. Това не е регионална тема, на която да са обръщали внимание само местни художници. Само някои от големите имена, които са работили тук, са например Никола Танев, Марио Жеков, Христо Каварналиев от по-старото поколение, също така Петър Урумов, Банко Урумов, вече в по-нови времена, Светлин Русев, Ивайло Мирчев. Все имена, които са останали емблеми в нашата живопис. Те са минали от тук, открили са го за себе си и дори в случаите, в които пейзажа не е в центъра на тяхното творчество, са намерили за достатъчно предизвикателно даденостите на града и неговата природа, за да му посветят творчески експерименти. Смятам, че като един съвременен художник и като човек, който се връща отново и отново всяка година на това място, за да рисува и да черпи вдъхновение, така съм в правото си да кажа, че наистина мястото е вълшебно, наситено с енергия, и дай Боже и за в бъдеще да имаме възможностите и творческите сили да се завръщаме отново и отново в Балчик.